съответствие, мяра, еталони, истински златни еталони за разстояние, за ъгли, а и за отношение. 2500 години по-късно те намират своята реализация в велики каменни проекти, като Хеопсовата пирамида или Стоунхендж. Наистината е, че 2000-летия преди построяването на тези колосални каменни паметници, ние виждаме същите пропорции въплатени в шедьоври на първобитното изобразително изкуство. Не е случайен факта, че 3 различни артефакта от един и същи гроб, символичен, пак подчертавам, гроб, са вътрешно свързани като пропорции, като мяра. Нещо повече, функциите им са синхронни и те позволяват да говорим за това, че древните хора са имали изключително развита система от познание, благодарение на което са могли да се ориентират в този труден свят, могли са да пътешестват, могли са даже да си позволят мореплаване. Артефактът, наречен идол, представлява всъщност една част от комплекс за ориентация по звездите, т.е. той има и астрономични функции. Това, което е закодирано тук, може спокойно да бъде наречено кодът на Черноморската Атлантида. Имаме системно знание, което е въплатено в златен еталон, може би защото златото е неподвластно на времето и на ерозия. Защото чрез твоята мисъл възкръсва мисълта на тези хора преди хилядолетия. Това може би е техният шанс да покажат, че не са били диваци и че предпотопната цивилизация не е била допотопна. Мога да кажа, че всъщност цивилизацията Варна дава на света първият транспортир, първият пергел и първата концепция за правия ъгъл. В това отношение предполагам, че световните мисълни биха се заинтригували особено от това къде са възникнали основните символи на тяхното разбиране за света. В случай не става дума просто за символи, става дума за инструменти, позволяващи да говорим за това, че първата, свещената геометрия се ражда именно в контекста на цивилизацията Варна. Че благодарение на социалната структура на това първо иерархизирано общество, ние можем да видим, че наред с управляващата класа и нейните властови функции се формира всъщност първата интелигенция на света. Група от хора, които работи с тези инструменти за измерване. Най-вероятно именно тази цивилизация открива значението на перденни поля, както и факта, че 4 правила са равни на 360 градуса окръжността. Потвърждение за това намираме в глинени съдове и от 6-то до 5-то хилядолетие преди новата ера. Потвърждение за това намираме и върху самата красива чиния, която виждаме в ръцете на нейният откривател, гениалният български археолог Иван Иванов. Правите ъгли могат да се построят чрез свързване на специално направените отверстия в златните плочи или върху фигурките на лика, както и върху стилизираните женски идоли от камък или кост, с които изобилства варненският емолитен некропол. Те дават възможност да се следва сухопътен или морски маршрут, да се поддържа и коригира курсът на кораб по слънцето, луната или звездите.
Древните пътешественици са могли да сравняват местоположение, да определят посоката си към целта, да отчитат евентуалното отклонение от курса. Свещения характер, който се приписва на тези предмети, не е просто приумица. Не случайно ги наричат идоли. Психологическо признание на факта, че те помагат да се достигне целта и да се завърнеш след странстване. Системата от знания и умения, за които свидетелстват находките от Варна, е давала възможност на тези храбри хора да пътуват надалеч. Именно с тях е свързана първата навигация и прочутите идоли, приличащи на женски стилизирани фигури, всъщност са първите навигационни инструменти. Обикновено вниманието на изследователите се насочва към по-големите артефакти. Аз искам да обърна внимание върху най-малкият. Това е подобна на обица фигурка, в която са закодирани различни аспекти на златното сечение. Върху нея са нанесени 4 характерни белега. Ако свържем тези белези с струна, връвчица или каквото и да било онагледяващо правата линия приспособление, можем да получим център на координатна система. Можем да получим правия ъгъл, който смятаме, че е достижение именно на тази варненска цивилизация. Нещото, с което тази цивилизация е надскочила своите регионални измерения, е медта. Удивителното е, че докато по други места на света медните находки се измерват с няколко стотин грама, то в ареала на варненската цивилизация находките са над 2 тона. Има и куриози, които са буквално сензационни. Един изтъкнат български минералог, Руслан Костов, откри, че в някои от карниоловите маниста са изваяни дупчици, в които са вложени цилиндри от злато с размери 2 мм на 2 мм и с дебелина 0,2 мм. Това звучи фантастично, но е факт. Доктор Костов и неговия екип доказват, че върху външната повърхност на малките карниолови маниста са нанесени до 32 фасети. През римската епоха, която е почти 40 века по-късно, римляните са стигли до 8 фасети на подобни камъни. В структурата на някои от златните артефакти откриваме числово съотношение с съответният геометричен модел, което е направо поразително. Става дума за произведение на 2, наричани сега трансцендентални числа – пи и фи. Всъщност и двете са тип съотношение, и двете са пропорции. Едното е прочутото златно сечение, другото, както всички знаем, е съотношението между обиколката на една окръжност и нейния диаметър. Всичко е много просто, но когато тези две пропорции влезат в синергия, т.е. започнат да се взаимодействат, получава се код на нещо красиво и истинно, пред което науката изпитва преклонение. Представихме ви гледната точка на един екип от мислещи хора, обединени около идеята за възкръсващото познание от преди 7 хилядолетия. В този екип, наред с мен, работят българският скулптор Христо Михайлов, астрономът Владимир Божилов и още много колеги, а имахме честта да сме консултирани от академик Йордан Урбанов и от учените от българо-японската експедиция, които от 20 години работят в България, под ръководството на Диана Гергова и професор Хитоши Камура. Това, което трябва да прозвучи като послание, е, че следващата задача на археологията надскача представянето на погребалните практики от далечното минало. Тя всъщност
дава възможност да видим живата връзка между мисленето на онези хора преди 300 поколения и нашето откривателско мислене, което не е много по-различно. Методът на творческо мислене и откривателско търсене като че ли е еднакъв. Генетичният код на това възкръсващо познание е целта на нашето изследване. Нито керамиката, нито златото сами по себе си са най-ценното в археологията. Те носят ръкотворните следи на едно възкръсващо познание, което ни кара да се чувстваме горди, че принадлежим към този вид Homo sapiens, мислещ, творящ човек. Ауролитната варненска цивилизация не е безследно изчезнала. Ръкотворна памет за нея е съхранена в предметите от най-старото златно съкровище на света, което сега се намира във Варненският исторически музей. В тях е представен концептуалният синтез на истинско изкуство и не просто прохождаща наука, а добре развита система от знания, която е обхващала астрономия, геодезия, навигация. Истината за варненската цивилизация тепърва ще си пробива път сред безбройните заблуди, сред фалшивите митове и сред истинските легенди за Черноморската Атлантида.